Винаги съм се себеусещала като част от това да правиш нещо за държавата. Не е съзнателен избор вследствие на образование или на трудов ангажимент. Не, малко ми е като част от кръвната картина. Необходимостта да бъдеш полезен на обществото. Това може да стане по няколко начина, но добрият начин, един от добрите начини е да се занимаваш с политика. Как влязах в политиката? Баща ми ме въведе в политиката. Беше декември 89-та и той ме заведе при своите съратници, тези с които е бил в затвора, и ме посвети на политиката. Един завет ми дадоха за национално мощна и социално справедлива България. Така влязах в политиката. Влязах и останах. Срещнах комунизма за първи път по спомени, когато звъняха на вратата милиционерите, за да арестуват баща ми. Била съм на 6 години и половина. Тогава го срещнах. Баща ми е политически затворник. Интересното е друго, че при цялото страдание по 12 години по лагери и по затвори, когато излиза оттам, той ме възпитава в идеята, че не трябва да има отмъщение. Изобличение – да, но отмъщение – не. Това, което най-много ми допадна, е идеята, че в Обединена Европа можем да видим осъществен онзи национален идеал, за който умираха дедите ни. Тоест, ние имаме вече една общност, където чрез културни политики, чрез взаимоотношения, чрез отношение, политиката на държавата, България към българските национални малцинства извън границата може да осъществим и националния си идеал. Днес вече ние сме редовни членове на Обединена Европа, но нашия национален интерес трябва да стои преди всичко и над всичко. Тоест България трябва да бъде силна в Обединена Европа. България трябва да дава идеи на Обединена Европа. България трябва да подсказва политики на Обединена Европа. България не може да си позволи само да слуша европейските чиновници. Когато нашият интерес е засегнат, ние трябва преди всичко да отстояваме българския национален интерес. Идеята за България е преекспонирана и много, бих казала, дори много спекулативно използвана. От среди, които се наричат патриотични, всъщност служат на източни или на западни империи. Така че само казана идеята за България не върши работа. Политиката е едно голямо изкуство за управление на социума, на държавата. Нещо, което е различно от това да преследваш личния си интерес. Ние някак си свикнахме, че в политиката се влиза, за да се облагодетелстваш. Не. Политиката е да надмогнеш личния си интерес в името на интереса на обществото. Да дадеш от себе си за благото на другите. Успях да завърша право в годините след 89-та, право и богословие. И една значителна част от трудовия ми ангажимент беше в законотворчеството. Считам себе си за законотворец. Работих в Комисията по правата на човека и вероизповеданията и по жалбите и петициите на гражданите. Сблъсквала съм се през тези 12 години с стотици, десетки хиляди жалби, проблеми на хората и сме се опитвали доколкото можем да ги решим. Впоследствие работих и в Комисията по образование. Това не беше чиновническа работа. Не, това беше целият период на привеждане на българското законодателство към нормите на европейското, към acquis communautaire, мина в тези години през очите, през ръцете ми, през сърцето ми, през съзнанието ми. Привеждане на българската нормативна уредба в синхрон с европейското законодателство. И това не е чиновническа работа. Това е
Това е изключително голяма отговорност и то бих казала отговорност на не само експертна, но и на политическа мисъл. Така че убедена съм, че мога да доразвия тази отговорност политическа в един бъдещ парламент. Защо все още съм в политиката и искам да остана, за да покажа, че има и почтенни хора в политиката. Да покажа, че почтените хора могат да я направят почтенна. Аз съм такъв човек. Почтен.